Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран и сега, в началото на пролетта, се радвам да ви представя една рецепта за лютеница, която ще направим от зимни съставки. Това са сушени чушки, сушени моркови, сушени домати, оцет, орехи и вода. Сушенето е един от добрите методи за консервиране. И сега, в края на зимния сезон, в началото на пролета, тези сушени зеленчуци, които имаме, ще ги превърнем в една вкусна лютеница. Ето, слагам морковите, сушени домати и сушени чушки. Дори тази вода от сушените чушки ще я сложа, защото първите няколко часа накисвам зеленчуците с една вода, после ги изплаквам, сменям водата и втората вода вече е по-чиста. Добавям една шепа орехи, ябълков оцет и вода. Пускам блендера и си помагам с буталото, докато всичко се смели, в зависимост от предпочитанията, дали ще е едро смляно или по-фино. Така, нашата лютеница е готова. Уха е чудесно. И друг път съм ви показвал подобна лютеница, но тя беше само с сушени чушки и бадем. А тук орехите и доматите добавят още аромат и морковите. Ето, сега ще видите. Нашата лютеница е готова. Много е вкусна. Вчера я опитах, днес пак ще я опитвам няколко пъти. Радвам се, че имах възможността да ви представя тази рецепта. Всичко най-добро и до нови срещи!